4 административни бюра в град Стара Загора са определени местата за коледни и новогодишни базари. Петте дървени къщички на площада пред сградата на общината ще струват на желаящите по 360 лева без разходи за електрическа енергия. Там ще се продават сладкиши, бира, вино и безалкохолни напитки. Същата е и цената на къщичките на юг от Музея на религиите, в които пък е разрешено да се предлагат детски играчки, дребни подаръци и коледни аксесуари. Същите артикули ще се продават и в павилионите на булевард Цар Симеон Велики с цена 182 лева за квадратен метър с включени разходи за електроенергия. На тези места е забранена продажбата на цигари и високоалкохолни напитки, пиротехнически изделия, дрехи и бельо. Места за коледни и новогодишни базари са определени в административните бюра Изток, Зора, Запад и Железник. Определени са и местата за продажба на коледни лохи. Търговците, които искат да наемат площ, подават заявление за участие, копия от регистрация на фирмата, удостоверение за липса на данъчни задължения и такива към община Стара Загора. Документите се подават до 17.30 часа на 19 ноември в административните бюра, а разрешенията се издават от началника на отдела.